5 октомври. Аз съм Мартина Георгиева, а вие сте с особените новини на Природо-математическа гимназия Асен Златаров, град Ботевград. Гимназистите направиха интересно проучване на тема «Свободата е». Още по темата ще видите в следващия видеоматериал. Свободата е много относително понятие. Почти всеки човек мечтае за свобода. Но каква? Духовна или физическа? Нека видим какво мислят хората по темата. Свобода. Достойно да живееш. Достойно как ще живееш достойно, като не знаеш утре дали ще имаш работа, дали ще има с какво да се издържаш. И така? Не. Това е най-вече свободата. Спокоен начин на живот. Повече сигурност в държавата. Къде ще имаш тая сигурност? Можеш сам да направиш избор. Сам за себе си, каквото решиш това да направиш. Добре. Без да бъдеш принуждаван по някакъв начин. Свободата ли? Да. Ами, при нас свободата малко прилича на свободия, не на свобода. С две приказки. Свобода е да не те е страх да си кажеш това, което мислиш, това, което желаеш. Да имаш свобода на действия, да не се притесняваш. Да живееш по-спокойно, по-свободно, свободно да си изразяваш мнението, да общуваш с хората без страх. Свободата не е само това, което го разбират някои, да можеш да прикажеш каквото си щеш. Свободата свързва и с това да отстояваш своята позиция, да имаш вътрешно убеждение, че правиш нещо добро за хората и за родината, да имаш тази възможност да го правиш. За мен това е свободата. Според различните хора, разбиранията им за свободата са различни. Под свобода аз разбирам да изразявам мнението си и да правя това, което ми харесва, без да се съобразявам с хорското мнение. Аз се чувствам свободна по простата причина, че се забавлявам и правя това, което ми харесва. Така се разделяме. И не забравяйте. Свободата е нещо благородно, велико и достойно за уважение. Целият екип ви пожелава приятен ден и хубава седмица.